Какво усещам внезапно сега? Усетих нещо, щом в миг те видях. Кръвта пулсира, Глава ме свива. не знам защо не спира. Нещо различно вътре в мен гори. Име има ли? Лудост, 100% чиста лудост. Твоето лице, Твоят глас. вида ти, Всичко в теб не се търпи. Всяко нещо от 1 до 100. Нервите ми сплита на кълбо и в мен набира лудост. Странно, сякаш тайна сила в омразата съм скрила. Няма миг покой. Може би се случи изведнъж, щом се настани на шир и длъж. Вярвам тази лудост е тук за цял живот. Ателита най-добра си тук. С такива нерви знаем няма друг. Тя е ужас, тя е драка, без изобщо да те плаши, но с нея зло те чака. чуйте. Това са изпитания. Още ли тормоз ще търпиш? Не стига ли да се отвратиш? Но на нас ти можеш да се довериш. За тази лудост Усещам внезапно сега. Усетих нещо